През последните години сме работили с хора, които са нови или които се връщат всяка година. Тази година е най-очевидно, че хората, които са участвали няколко последователни години, са се развили вокално по начина, по който ние работим в Англия и го разбират веднага. Новите хора, които имат различно разбиране за работата с гласа, трябва да се нагодят към начина ни на работа. Чудесно е да видим, дори и да идваме само веднъж годината, че актьорите запазват нещо от работата и развиват гласовете си по този различен метод през годината, когато не сме с тях. Тази година с нас са и 4 студенти от Англия, на които Рекс и аз проведохме прослушване, за да сме сигурни, че ще изберем студенти, които пеят, защото всяка година се опитваме да вкарваме пеене в пиесите, които са така написани, че го позволяват и винаги не се е получавало добре. Но сега имаме 4 добри певци и дори успяваме да ги научим на 4-гласова хармония, която е трудна за непевци. В екипа никой официално не е певец. Те я научиха за 15 минути и се получава доста добре. Затова елате и чуйте. Преди не можехме да правим това, защото всеки се чувстваше леко неуверен в пеенето си, а сега с тези 4 студенти, които имат прекрасни и силни гласове, постигаме много повече от преди, което е прекрасно.